Уважаеми приятели на Диспорт, здравейте! Намираме се в рубриката от 1 до 10. Днес би трябвало да дадем оценки на футболистите на Лудогорец, които вчера загубиха с 0-6 при гостуването на Еспаньол. Дълго мислих как точно да дам оценките на футболистите, тъй като реално погледнато, снощи след 20-та минута нямаше футбол. Тоест на терена имаше един отбор, Лудогорец остана с двама човека по-малко, Еспаньол само игра общо взето. Испанците си играеха на котка и мишка с Лудогорец, което беше абсолютно нормално, защото българският шампион бе останал с двама човека по-малко, независимо кой отбор играе срещу представител на испанския елит и с двама човека по-малко, близо час бе това, няма как да се противопостави. Убеден съм, че дори най-силните отбори в момента в Европа, ако паднат в това положение, ще имат проблеми. Това се видя, примерно, и на матч Шампионската лига, когато Аякс остана с двама човек по-малко срещу Челси, въпреки преднината, която имаше, матча завърши наравно. Но темата е друга. Трябва да оценим все пак по някакъв начин футболистите на Лудогорец в вчерашния матч. Реално погледнато, няма как да даваме оценка един по един на всеки един футболист. Със сигурност оценките ще са по-ниски. Със сигурност поне аз не намерих човек, на когото да дам една идея по-висока оценка. Отбора на Лудогорец като цяло игра зле, статистиката го показва, пасовете, отправените удари към вратата, които са една голяма нула, просто имаше един отбор вчера на терен и това беше тима на Еспаньол. Така че ще дадем обща оценка на целия отбор на Лудогорец, двойка. Разбира се, избягвам, поне аз лично с другите колеги не знам да давам най-високата оценка 10 и най-ниската 1, защото все има случаи, в които тези оценки ще бъдат заслужени по един или друг начин. Така че Лудогорец, всички футболисти получават двойки в вчерашния матч. Да, разбира се, има футболисти, които трябва да получат и по-ниска оценка. Това, примерно, е Рафаел Форстър, героят от преди няколко седмици срещу Ференцварош. Днес или по-скоро вчера, абсолютен антигерой. Според мен от този червен картон, който той получи, тръгна всичко наобратно, независимо, че преди това Лудогорец бе допуснал гол. Рафаел Форстър допусна по елементарен начин да бъде затминат от футболист на Еспаньол. После извърши нарушение, бе му показан червен картон. Яцек Горалски също с първият жълт картон, който си изкара, според мен малко по-умно трябваше да действа в ситуацията. Игра опасно срещу футболист на съперника. Вече за втория жълт картон нямаше какво да направи поляка. Всеки един от футболистите направи грешка. Първия гол с сериозна грешка в позиционирането на защитниците. Вече стана дума на втория гол грешка на Пламен Илиев, увисна при корнер. Третия гол дуспата, за която стана въпрос. Всички футболисти имаха много-много брак в изнасянето на топката, в пасовете. Не можаха да задържат топката по-дълго. Така че, каквото и да говорим, вчерашния матч, той не беше футболна среща, не беше двубой, беше симфония на един отбор. Разбира се, много тежка дума е това. Симфония, говорейки за отбора на Еспаньол. Еспаньол си игра, защото Лудогорец бе с много хора по-малко. Да, разбира се, ако нямаше червени картони, може би пак Еспаньол щеше да спечели, защото Лудогорец във времето, в което бе с 10 или 11 човека, също не влезе добре в матча. Бе притиснат от Еспаньол по същия начин, по един и същ начин Еспаньол в двата матча и в Разград и в Барселона подходи и имаше успех. Павло Мачин като член надигра Станислав Генчев. Явно опита на треньора си каза думата пред ентусиазма на Станислав Генчев. Разбира се, той ще прави още много грешки, ако отчетем, че той има вина за нещо в вчерашния матч. Разбира се, самия Павло Мачин заяви след матча, че не иска да бъде на място на Генчев в тази ситуация и той си мисля какво би направил, ако бъде на негово място при така създалата ситуация. От това вече е минало догоре да загуби този матч с 0-6. Естествено, няма как да отличим по някакъв начин футболистите на Лудогорец за тази среща, така че пак казвам в рубриката от 1 до 10. Всички футболисти на Лудогорец получават двойки. Надяваме се след следващите мачове в Лига Европа да имаме възможност да дадем пак високи оценки, такива каквито дадохме след първите два мача, които Лудогорец игра срещу отборите на ЦСКА Москва и Ференцварош.